Здравейте, сега ще ви покажа как може да се запише мрежата или мрежовият модел в CSV файл, CSV файл и как после може да се създаде мрежата наново по този запис чрез прочитането на този CSV файл. Ето, извикваме си библиотеката, прочитаме мрежата, която ще записаме в CSV файла и правиме настройките за запис. Казваме, ще записаме CSV на прътите, като щракаме отметките за да показва координатите на крайната и на началната точка, също типа на дали прът е ефективен или неефективен. И сега казваме CSV файл Paint, записваме прътите, казваме, че запишем всички прътите и аз казваме тук в това тест B CSV файл. Сега махам този чертеж и отварям нов чертеж. Така, ядем какво има в този CSV файл. Виждаме, че наотгоре има един ред, който можем да го изтрием, можем и да го оставим, не пречи. Ако го оставим, ще даде съобщение, че при прочитането на първия ред не е успял да създаде прът. Ето, сега стартираме нов файл или този, който го отворихме. Казваме, който ме е това, нали, читаме библиотеката и задаваме командата, който create mesh from CSV файл. Аз ще сложа и в менюто да я има, за сега още не съм я сложил, затова я стартирам от командния тред. И то ми пита кой е файл. Ето казваме, това е файла. Пита ми за колоната, поредния номер на колоната, в която е записано свойството фиктивен или нефиктивен. Казваме, че тази колона е втора колона. После ми пита за координата X на първата точка, координата Y на първата точка, координата Z на първата точка на колоната за координата Z. Сега колона за координата X на втората точка от пръта, координата Y на втората точка от пръта и колоната за координата Z на втората точка от пръта. За да видите съответствието, сега ще отворя този файл с екселска таблица, за да видите за какво става дума. Ето е колоната за свойството фиктивно или нефиктивно. Тя е пореден номер 2. Това е колоната за координатата Х. Тя е номер 3, Y на първата точка и координата Z на първата точка. Ето после крайната точка, втората точка, координата X, координата Y, координата Z. Всяка една от тези колони има пореден номер. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми, осми. Точно него ние задаваме. И продължаваме нататък. Ето. Сега този надпис се появява, защото прочете първия ред, който всъщност не е числа. Продължаваме нататък и ето, прочете останалите редове и създаде мрежата. Сега ядем какво има за уме, няма нищо начертано. Ако искаме да начертаваме нещо, казваме, отиваме на Mesh, Draw и казваме примерно нефиктивните пръти. Казваме ето, но F. Казва, че няма съответния леер, да го създаде ли добре, създай го. И ето сега сме начертали неефективните пръти са начертани. Айде сега да кажем да създадем един леер за ефективните пръти. Ето да кажем. Или айде, няма да създаваме леер за ефективните пръти, направо ще го начертаваме така, после ще сменим цвета Draw
и казваме ефективните кръци. Ето ви. Сега то цвета на фиктивния трябва да сменим и всичко ще се покаже така, както е било в стария чертеж. Искаме цвят червен. Окей. Аз пък да искам да е жълт. Сега да видим червен. Окей. И ето ги сега. Фиктивните пръти са създадени. И тази мрежа сега в този файл е създадена по CCV файла.